благодаря предварително. И приятели, била е готова за 3 дни. Била е готова за 3 дни, а аз платих експресното за 10 дни е максималния. До 10 дни максималния срок, нали? Но тя много бързо е станала, е даже днеска 13, тя е била издадена на 11. Е била готова. Просто ние не знаем. Просто ние не знаехме, но ни, нищо, не, няма значение 2 дни по-късно по-рано. Аз не бързам. И така. Да. И сега след малко Бони започва да шофира. На бабка и без това не е добре. Да, бабчето, да дадем ли апдейт? Ми дай, да. Може да ви дадем един апдейт. Бабчето вчера беше... Нали ви се оплаквах, първо да обясня, да. Че нали ви се оплаквах... Е за косата. Не за косата, за болките в главата и ми се оплаквах. Да, и че отвед ти окапва и косата. Това не съм го казвал в предния от Мони. Обяснявах, че имам болки в главата и че сигурно е вирус. Не е вирус. Не е вирус. Оказа се... Оказа се нещо друго. Ходих на невролог. Защото с болките и пада и коса, нали? И тя звъдна на дерматолога, защото той първо той е лекуваш и той каза, че това значи не е за него и трябва да отиде на невролог и тя веднага си записа час и същия ден реално. Да, да. Отиде при професор. И всъщност той я е прегледал и е дал различни хапчета. Много силни хапчета. И сега на 28-ми пак трябва да отиде, за да видят какво ще се прави. Но тези хапчета, понеже са много силни, то дори дерматолога, която тя му звънна да му каже какво са и предписали, защото пък с уртикарията, която има, не може да пие всички лекарства. И трябваше да го пита дали тия лекарства може да ги пие, нали, за уртикарията. И той каза, че това са много силни лекарства. Та... Да, и от тези лекарства всъщност и става лошо. Но е добре. До да. Много малко смисъл на момент. И че доста по-добре изглежда, отколкото когато я болеше главата. Единственото, което ме притеснява, е, че професора иска задължително ядрено-магнитен резонанс, защото каза, че тези нечовешки болки, защото те наистина са хора нечовешки, няма парацетамол, няма панадол, няма нурофен, няма хексалгин, нещо да ти помогне за тази болка. И е много различна от обикновената болка за глава, която е. И той каза, че много държи да се направи ядрено-магнитен, защото тук така, това са негови думи, тук така не идва тази болка. И ще видим. Да. Да. Но това сега иска Бони да кара. Казваме, не ти ли е жал за мене? Майка ти я боли глава. Било и жал, ама било и жал. И още една хубава новина, така вълнуваща, интересна, е, че, как да кажа сега, тати преди малко звънна да ни каже, вече са отпаднали всички забрани за това да не можеш да разбереш кои са ти биологичните родители, коя ти е биологичната майка по-точно. Защото преди е било само единствено, ако си тежко болен, трябва да доказваш, че си тежко болен и само тогава може да ти кажат коя е майка ти. За осиновените деца, за тези, които са изоставени като мама. А пък сега вече са отпаднали всички тези неща и с молба към съда ще може да разбере коя е биологичната да, майка. Така че скоро ще пусна молба до съда и ще чакаме отговор да видя аджеба гените си. Да. Уау. Това ще е много интересно. Много ще е интересно, наистина. Дано да е жива жената. Да. Уау. Но пък братя, сестри... Да. Нали... Хора, това не съм го очаквала. Мама толкова години искала да разбере да, коя майка. Да, много иска. И представяш ли на 40 години? На 42 години да разбереш коя е майка. Влогмас, ден 15. Здравейте. Здравейте. Включваме се директно направо от мола. Ето Ян да ви казва здравейте. И отваме към бората, там ще хапнем, дали бабче? Да. И нямам търпение да ядем вкусна пица с бората. Гладни сме вече, аз и бабчето, както винаги не сме закусвали. И само искам да кажа в този влог, че който следи влогмас, знае, че вчера исках да бъда с ето този екип. По-скоро в ден не го намерих и си мислех, че е забравен в Лондон. Не е забравен там. Оказва се, че е начелно място гардероба ми, просто аз не съм го видяла. От пришпорване, защото много бързаше. Как
ме оглежда, че снимам хора прекалено сравнени с хората тук. Аз изглеждам издокарана с бутуши, с количка и така, и с камерката съвсем съм интересна, но... Ужение, пенкеле. Другите хора са е така като мене. Якенце, шалче, шалче. Е, бабчето също се издохарала. О, да, да, замък. Да? Вижте, приятели, какъв замък. Между другото сме в Парадайз и аз и бабчето не познаваме много добре този мол. А Нани му е... Идваме често. Изобщо. Изобщо не идваме в Парадайз. Да, мол и София Ринг ходим ние. Хората, които не са от София, да обясна защо не идваме ние често тук. Този мол обикновено е такъв тинейджерския мол, какво се води. Тук събират всички тинейджери и става просто пълна лудница. Наистина пълна лудница, докато другите молове са по-спокойни. И заради това ходим ние там. Другите молове по-за семейство. Да, да, наистина. Особено София Ринг, това е само за деца. Там има само деца. А пък тук повече тинейджери. И така. Младеща. Не, че му ни се попадат в младеща, но все пак... Дали ме младеща, да, мама. Тя да. И мама. Да. Бабчето сега пак ще каже както в предния влог, ние тук като тинейджери да сме излезнали. Може да кажете как се казвате. Александра. Кристина. Приятно ни е, приятели. Срещнах се с тези прекрасни момичета. Много сте сладки. Чао, хубав ден! До крайната ни дестинация. Е, сега идва, мам. Ще отцветяваш ли? Не. Защо не? Поръчахме си храна. Доста храна. Ще ви покажа какво ще дойде. Анди вече е нетърпелив. Гладене, но рисува. Тук имам музика и много не мога да снимам десертите, нямам търпение за десертите, вече съм гладна. Да, ти какво ще ядеш, пица или макаронки? Макаронки. Винаги предпочитам паста пред пица, защо така не съм. Храната. Пица с прошуто и бората, салата с бората, моцарелени пръчици, пица с пиле и топено сирене, равиоли с бората, коза сирене, салата с коза сирене и прошуто и тиква и бунеза за Анди. That's all за сега. Без да искам. Взимайки си пиците и храната за вкъщи, след малко ще ви ги покажа, Емо ще ги хапва. Съм взела за себе си едно меню на бората с десерти и коктейли. Та, имаме си меню на бората, ако някой му е интересно. Мога да му го дам. Като цяло беше много вкусно, Анди ми помахва. Вече е 3 часа, 3 и малко и е време за Нанди да спинка, им доста му се спи, но беше топ храната. Бабчето много хареса десерта с маскарпоне и тиква, куфрета с шоколад и нутела за десерт и много му хареса. Та, да, в мола излезнахме, 30 минути излизахме, нали мамо? 30 минути излизаме от мола. 30 минути сигурно хора, просто е такава лудница. Това е трудното на Мол Парадайз. Да, това е трудното на Мол Парадайз. Влезнеш ли, няма излизане, искат да те задържат възможно най-много време вътре. Почти 4 часа и Анди чак сега ляга да спи, още не е заспал. Но поне за един час да поспи, защото иначе ще стане ужас, защото го мъчите зъби и ептен ще стане за ним. Това, което аз ще направя, е да разгледам снимките, които си направих в бората и да започна да обработвам едно друго видео и да отговоря на 2-3 имейла. Имам няколко имейли, на които трябва да отговоря. Между другото, днешния ни обяд и ходнето ни там беше по работа да снимаме. Партнирахме се с бората. С бабка сме тук, о, чакайте!
Забравих едно нещо. О! Ще отворим адвент календара първо, да видим какво ще се падне на вапчето. И сега ще й правя малко разкрасяване, glow-up, skincare, ще й правя глаша и така нататък. Между времено ще направим мини Q&A с нея. Мол, изглеждаш много малка. Защото съм по-назад. Така, ден 15 на теб се пада честа. Ето как е нарпиш. Това е мъжко. А, мъжко? Да, да. И това на кой ще го подариме? На Емчо, мъжки, такъв парфюм и това. А, то било подарък за Емчо. Аз очаквам да е селф-кер, нещо тук е скин-кер. За мен и бабчето. Добре, сега ще изпробваме някои продукти върху бабчето и между времето ще ви задавам въпросите, които вие сте издавали в Инстаграм. Кога съм ги задали? Докато си спала. Аз съм вършила работа. Кое да направя на мама? Хиалуроновата киселина или хиалуроновия бустер от вчера на Колибри? Добре, бустер, това ми е много сухо. Не знам. Така, сега ще си направя бустера на бабчето. Щастлива ли е, че тя е най-близкият човек? Да. Щастлива си, че ти си най-близкият на човек. Това е по-течно, бе. Щастлива си. Върни се малко към мене. Искам да ми любово. В момента не съм най-щастлива, че съм най-близката, да ви кажа честно. Какво мислиш за Анди? Аз ли? Какво мислиш за Анди? Съвършенство? Мисля. Това е моето съвършенство, нали, бабче? Искаш ли да си направиш YouTube канал? Защото на мен ми правиш. Анди, папа. Ами, не искам ли? Ами, не знам. Искам ли? Аз никога не бих помислила за YouTube канал, ако Моника не ме натиска, така че... И сам Моника ще изкара лоша. Еми, Моника е лоша. Моника по принцип е лоша, вие не знам. Не е ли бабче лоша? Лоша ли съм? О, не. Колко си години? Ох, 42. Не го залепвай, така че е много студено. Какво работиш? Такава работа, която очаквате, че сутрин се ходи на работа и вечер се прибира, не е работа. Работа като помагам на Моника. Тя реално прави много неща. Аз реално съм човека зад кадър. Бабата зад кадър. Да, бабата зад кадър. Бабата, която гледа внучето. Част от нещата, които виждате, са бабини идеи. Отбор съм. Можеш ли да готвиш? Мога. Еми, баща ти харесва те пълнени чушки, Емчо не обича пълнени чушки. Само да ви кажа, че никой не ме е учил да готва. Аз нямам... не съм имала майка, която да ме учи да готва и може би заради това не ми е и много любимото да си да... И може би, защото моята майка не е готви и не обича да готви и на мен не ми е любимо да готва. Ами... Аз обичам да пека сладки неща. Да. Ти обичаш между другото, ти си припаднала... Бабо и Анди! Ама той баща ти обича по-изгъзици. Бабо и Анди! Да. Тати няма да седне да направи пиле сурис. Или мусака. Не. Тати ще седне да направи нещо... Някаква изгъзица, която е видял някъде. Или ще пече сладки, които е видял и така. Аз съм по-скоро като него, да. По-такива неща. Докато аз готва, ще готва точно нашенските си храни. Какво би казала на Моня, ако сега е на 14? Ох, не беше преди много време това, така че... Чакало повече. Мол не е било печен ли? Не. Аз бих си казала на себе си. Като гледам избора ти какъв е бил, не е било печен. Тогава много ме подкрепеше. Еми, аз тогава си мислих, че чета момчето, какво да кажа. И аз това съм си мислила. Но, само да кажа, аз на себе си на 14 бих си казала, Мони, не вярвай толкова на хората и гледай действията, не думите. Това бих си казала аз. Не, че сте ме питали, но аз знаех да си кажа. Значи, Мони, не вярвай на думите, а на действията на хората. Ще има ли още процедури с ботокс или не? Не. Аз планирам да я подаря за рождения ден, да си освежи малко лицето и устните.
Не. Аз пък съм толкова не прави изненади. Тя и мама и така не може да стърпи, веднага казва и аз съм така. Така че при нас в нашето семейство няма изненади с подаръци. Не искаш да отидеш. Къде най-много искам да отида? Гимнастика. Ами гимнастика. Искам в Испания, искам много да отида. И Америка, аз съм ви казвала, че искам да... Но не да живея, искам просто да отговаря. Колко години си ме родила? На 24. Оле, аз забрах, че на 24 тръгнах да казвам 21. Не да го казвам, а да го мисля. Пушиш ли? Да, не съм добър пример сега за децата, които тук гледат, но това е положението. Как се промени бабка след появата на Анди? Това въпрос към мен ли трябва да или по-скоро към теб? Ми, към тебе. Ти как мислиш, че сте променила? Абе, много те опънах, бе! Няма нужда от ботокс, спестявам си парите за подарък за едва. Е, такова ми подарък. Така. Как се промени, бабче, както ти си тук? Да. Обичам още един човек повече. Да. Да, обичам. Нали, баба? Как се промени бабка? Ми, станах бабка. Аз мисля, че бабка се промени с това, че... Ани стане деди! Ани ще стане деди, как порасне. Аз мисля, че бабка се промени с това, че много неща спряха толкова да я жегват и да я вълнуват. Ани стане деди! Защото се фокусира върху Ани. Стане деди Анди! Да, Анди някой ден ще стане. Стане деди Анди! Да. Стане деди Анди! Виж го как се навежда. Ой, ще спам. Изчезна дядото на Анди, не сте го показвали. Дядото на Анди в момента седи и пуши. На абсорбатора, вие може би чувате абсорбатора. Как се справяте с всичко? Ами, да ви кажа честно, изглежда лесно отстрани на камера, но не е толкова лесно, искам да ви кажа. Някой път ми е много натъгъдък деня, и страшно изнервени, да, да включа и Андичка, той се изнерви от нас, нали, ние когато сме нервни и напрегнати, той става по-напрегнат, което е съвсем нормално. Искам да ви кажа, че има дни, в които, да, вие виждате, нали, крайния продукт, така да кажа, но за този продукт ние сме си дали... Мони, в очите ми бъркаш, мамче! Добре. Дали сме си душата, всичките нерви сме си опънали. Въобще, много ме сърби, всичко ме сърби. И защото е много суха кожата. Е, била предишната работа. Значи, предишната ми работа имахме магазин за плодове и зеленчуци и аз работех там, но... Дълго си работех там, май. Да, не знам. Но после ми стана лошо, припадъци. Та отидах, Анди! Тихо. Ходих на лекар и той ми каза, че трябва да си почивам в къщи да се излекувам. Няма да обяснявам какво беше. Както и да е. Иначе, на младини какво? Работила съм сервитьорка. Работила съм барман и между другото ми беше голяма мечта барман, ама не барман само да прави кафета, ами аз исках да се обуча, да правя коктейли, да хода по конкурси, много ми харесваше. Имала съм други магазини. Кратко като фризьорка. За кратко съм работила като фризьорка. Беше забавно. На мое е било забавно. Сега ще шокираме бабка. Хората сме много странно нещо, да кажа. Кажи си каквото имаш да кажеш, защото в следващите 15 минути ти затварям устата. Да. Не може. Знаеш как ще ме възпалиш, ще ми излязат попки и петна. Няма, аз си го направих вече. Но това, че си ти го направила... Свира, бе. Ма за какво ми е това? Това е когато искам да излезе по устата да не говоря. Служи си го това на твоите джуки, защо на моите? Аз си го слагах да видиш колко хубави пухкави ще стане ти на него. Ма какво ме интересува? Ти обичаш пухкави устата. Да, бе, ма не обичам такива маски. Айде, спря тук да говори. Ти си, мама, приятел.
приятели, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да се абонирате за канала ми и да ме последвате в Инстаграм. Бабчето сега не може да ми... Падна! Повече не ми го слага на устата. Мръсно е. Добре, това е моят ежедневен селфкер. Аз ползвам още някои други продукти сутрин и вечер. Това няма да го издържа. Оле, погледни колко си скрепа. Аз какъв крем ми сложи токрем? Този. Това какво е, за какво е? Новия. Хидратиращ. А, така, да. Бабчето, това не може да го издържа. Не знам, аз пък много го обичам да се мажа и да се така мацотия. Анди залепи на баба тук, запуши и устата. Е, мамо, ти си виновна. Махни се! Тук като искаш да снимаш по земята... Анди ми настъпа крема и той текна целия. Защото Мони искала да снима на земята. Аз викам да снимаме хотел хата. Не, мамо, не минавай тук, всичко сега ще ме го размажеш навсякъде. Тя на земята е било най-удобно да седнеме, представете ли си? Как си да приятели, чао. Ето виждате, че по него всичко е хаос. Да, но важно е крайния продукт. Ай, отивам да правя крайния продукт, че влогма сме чака.